Здравейте! Датата е 26 юли 2025 година. В това видео ще ви покажа как премина нашият първи ден от 8-дневната ни екскурзия в Египет. След като куфарите са приготвени, вече сме на летище Хамбург, откъдето ще излетим за Хургада. Полетът ни беше в 14:30 на обяд, а билетът ни включваше 10 кг ръчен багаж на човек, както и допълнителен 20 кг на човек. Тъй като имахме около 3 часа до полета, хапнахме в летището и използвахме времето за снимки и видеа. Време е да се чекираме и да предадем багажа си. Ето ги нашите бордни карти, а екраните в летището ни показват моментната температура в Хургада между 42 и 46 градуса. Пътуваме с авиокомпания Air Cairo, от която останахме доволни. И разбира се, по наше желание, местата ни бяха до прозореца, за да се насладим на красотата, която ще видим от птичи поглед. Оборудвали сме се и с удобни възглавници, тъй като полетът от Германия до Хургада, Египет, трае 5 часа. Ами, довиждане Германия. Здравей, Египет! Невероятно красива гледка. Прелетяхме цели 5000 км, за да кацнем в друг континент – Африка, и за да сбъднем една от мечтите си – да посетим Египет. Слизайки от самолета, ни лъхна ужасно топъл въздух. Температурата вече беше 46 градуса. Ето ни в летище Хургада, където изчакваме куфарите си. Пред летището ни чакаше нашият приват или личен трансфер, който беше само за нас двамата. Възможността за личен трансфер резервирахме в момента, в който резервирахме самолетните билети и цялостната екскурзия. Беше изключително широко и много удобно. Хотелът се намира точно на 10 минути от летището, така че стигнахме доста бързо. Ето ни и нас пред хотела, в който ни посрещнаха изключително топло. Мога да кажа единствено, че хората тук са супер мили, усмихнати и винаги учтиви и любезни. Получихме своите all-inclusive гривни и ключът за стаята, който беше под формата на карта, а пиколото ни отведе и до самата нея. Лобито е огромно, а хотелът разполага с 600 стаи, 3 огромни басейна и 7 ресторанта с различен вид кухня. Ето е и нашата стая с огромно и супер удобно легло, сейф за важни лични вещи, гардероб, в който да си наредя всичките рокли, които съм си донесла, и разбира се дрехите на моята половинка, които бяха значително по-малко от моите. Една допълнителна, безплатна за нас и много удобна услуга, която ни предложи хотела, беше всеки ден да перат и гладят дрехите, които им оставим за пране и гладене.
И разбира се, отново по наше желание, тераса с невероятна гледка. Ами, тъй като пристигнахме късно в Египет, естествено бяхме гладни и понеже резервацията ни е ултра all inclusive, можем да хапваме и през нощта, така че нека да го направим набързо и да си починем, за да започнем нашата почивка. Как премина ден втори от нашата почивка в Египет, вижте в следващото видео.